Има една конкретно повтаряща се ситуация, която е валидна независимо дали предстои ремонт, покупка на кола или имот, която мен лично много ме дразни. Става въпрос за когато чуя спокойно всичко ще бъде наред. И не е израза, а последствията след израза. Когато се стигне до свършване на същинската работа, сделка, оферта или което там е наред. Да чуя изречението, ами то не беше включено в цената. Обикновено тогава човекът замръзва, защото не знае как да реагира. Затова и създадох защитен избор, за да знаете вие как да реагирате и да не стигате до там. Да знаете кои въпроси да зададете предварително, за да може да се предпазите. Проблемът рядко е в цената. Проблемът е в незададения въпрос. В следващото видео ще дам още конкретни примери от истинския живот. Абонирайте се!